Хайде, готово. Славейте локале! Не викай много, не викай, че камерата за... Звука на камерата е много чувствителен. Добре. Сега сме тук, гледаме залеза, не знам точно. Ето, сега ще обърнем камерата. Тук сме до едно азело, близо до мола. Залеза там ще гледаме с Кармен. И покажи колелата ни. Да. Ето на Кармен новото колело. Ето на Кармен новото колело. И тя много харесва да го кара, нали, Карменче? Ага, има повече скорости. Да, и върви много бързо. Да. И сега ние ще седнем на това дръвче тук и ще гледаме залеза, нали? Да. Ти там ли ще седнеш? Да. Или можеш в мен да седнеш? Ето и на тачи колелото там фърлено. Ела в мен да седнеш, хайде. И ще гледаме сега залеза и през това време Карменчето ще ви разкаже за нашия хубав ден, който имахме, нали? Да. Чакай да намалим малко самурая. Искаш ли да държиш ти камерата? Добре! Локали и локалке. Даска, сега ще разказваме за хубаве да имахме даска. Ей така. Ей така, чакай. Ето готово. Какво ще разкажем сега за днескашния ден? Значи първо отидихме до Саупорт, насходихме се с колелатата. Това какво пише? Не дей да гледай това, после ще говорим за това. Добре. И купихме клемчета, способи за нашата бисквитена торта и ванилия купихме. Да. И човекът беше на полския магазин, ме даде един бомбон за фли. Да, за подарък. Да. После си преблахме, проблаках се за гимнастиката и после канах колелото до гимнастиката и после си пребелахме. После започнахме манджата да правим. После, докато манджата си прави, ние даже на свещички ти я правихме. Така ли? Чакай, че ръката... Да. Тук някоя комар. Да. Не ме гръзни. Да. Ще съм пука сега. Хайде сега. Да, ние способни свещички ти да правим манджата. Да. И отнеме 2 часа и половината, ние играхме на компютъра. Кажи, какви игри играхме? Играхме на Дюната и на Delta Force. Да. И междувременно си купихме домати и ягоди. Да, от фермата, да. Да, и мляко. Да, и мак от фермата също. И най-вкусното беше торта с ягоди, нали? Да. И сега Карменчето обеща да се научи да прави бисквитена торта. И другия път тя да ми направи, нали? Да. Така. Сега след още 10-15 минути, там залеза. Слънцето ще залезе. Ще гледаме залеза и после ще се приберем с Кармена с колелетата. Да. И такива работи. Добре, че спряхме тук, че там няма слънце, ще ти студено. Там ти е плувния басейн, отзад уния дървета. Да, аз го знам къде. Да. Таки прави. Да го спираме ли? Като слънцето, като почне да се скрива долу, пак ще го пусна клипчето. Добре. Айде, чао за сега. Чао за сега, локали и локалке.